към първото видео, в което ви показах как да въведете начин на плащане и как да въведете вашите фирмени данни в акаунта си, ще ви покажа откъде можете да си сваляте фактури, които са ви създадени. Продължаваме оттам, докъдето бяхме стигнали. Отишли сме на тази страница и горе в дясно ще видите View Payment Activity. Виша активност по плащанията, да кажем. Не знам как точно е преведено на български език. Кликваме върху тази хипервръзка, след което платформата ни отвежда в специална страница, в която ще бъдат фактурите, ако такива имаме. Сега не помня в този акаунт дали някога реално са правени неща. Нека да погледна. Lifetime. Значи тук не са правени неща. Иначе, ако това да беше активен акаунт, тук ще имате изброени ред по ред плащанията и фактурите и просто с един клик на мишката ще можете да ги свалите. Това е. Благодаря ви и хубав ден!